Издънка на тези хора е, че си мислят, че Sim Racing е нещо, игра. Без последствия. Не ги приемат, да, не ги приемат на сериозни нещата, пък то не е точно така. Човек, защото тези хора вътре, примерно, са феновете на истинския спорт и с тях се поддържа истинския спорт. Ама той не е само него, то с Кай Ларсен, нали, него го махнаха от Пенске. И една година след това го върнаха, той пази, че стане шампион през годината. Ама и една година не кара в NASCAR. Заради същата работа. За изказване в Sim Racing и такива работи, там за убили. Но тези хора, те, примерно Ав, като го отковаха и аз го слушах. Ами той малко на... преди него беше Кай Ларсен, бе, те, нали, по същия но... време на пандемията. Шефа на Ауди каза, аз не мога да се позволя, това е все едно лицето на... на целия бизнес. И те, не мога да се позволя, то съжалявам. Напуска. Век. Знава ли? Но, не, плака, моля се, първо рам. Ето е, нали баща му има там някаква много голяма връзка с Ауди на този ап. И въпреки всичко... Ами има, ама няма ти... Но за бизнеса няма как. За бизнеса трябва да им замажеш очите на хората. Не за малко, трябва... На живо сте в YouTube да знаете само. Видяхме, чух го Орлин два пъти. Няма да... Съобразявам. Искате ли да направим експеримент за какви думи изтрият канали? Това канал, това канал е с 3-4 абоната, така че които изтрият се. Давайте да, да експериментираме. Аз сещам за един германец от втората световна война. Да, на нас група ни изтриха във Фейсбука заради такова нещо. Друга ли? Да, имахме група Führer Army и я махнаха, защото имало Führer в групата. Какво е това Führer? Орлиния говори с по... така... Не, взема да мистира. Не, не, не. Орлини, като ми изтрият канала, идвам и ти го давам Führera директно. По-кодирано. Заповядай. Ама си носи стълбичка. Няма се притеснява, аз ще взема бойство с мен, той ще свали на ничко. То тъй заплахи много е, за ко? Сам не можеш ли? За кво аз сабам ръце, бе аз? Еми тогава не заплашва. Ще видиш хубав ли е, хубав ли е интериора на Аудито. Ице, ще караме едно взгил. Аз карам, бе. Кара. Ми къде караш? Е, последвай, мали бе. То си такъв човек. И аз си карам там. Ама ти при... говори при него, е. Ама... А, Бублев с горница, чак не мога повярвам. Аз нямам така сетъп и затова отидах на фикст. Те си дадя? Той се е зет. А, спрей ще пусне. Той вътре в играта ще пусне. Чуваш ли ти какво да прави? Ма ти няма. Искаш на VRS, ама ти е много му занимат тях. Искаш ли ти пусна на кнопки на VRS? Па не ми дава са джой на камицето, а може би, защото не съм група. Това е много на сесията, не това. Но има как, тя е празна, това сесия е чисто нова. Я вижда ни си излязал от твоята. Излязах. Остават час и 20 минути германска сесия. И аз първата германска бях вътре. Ама аз бях на фикс. Чакай да отидам на... Нали на Porsche Cup-а говорим? Да, бе. Да, бе, ето я. Германската. До 10 и половина. Да. О, о, о. Бойче, какво разправиш за сетъпа, викаш как ще пускаш? Бублях черни един сетъп, бате. Ми бате, трябва да гледаш първо сесията и ще го шерва. Бате, зареждам, бе.
Оня повечето гледнали да го направи. Топля на децата. Топлиш. Ами, аз майка, аз баща баща. Аааа, да видиш какво бъде сега. Аз тая компютъра да почет да има. Майка им са прави на английската кралица с корона и... Пай, това гад. Пай, пайца на кралица. Не знам, ако сме самички. Ма бяг под карантина някъде друга, бе? Изгони ми я. Прати ви една почивка. Ей, те е срамно. Кой каш на мен тук е кралица, не ми трябва. Айде. Мице вътре с... Да. Да, не си. Ай, трябва си, какво те правим. Ще пусне да се забавлявам, чай. Ето... Василич. Дай му... Опа, айде, thank you, thank you. А защо не качват филми в този... онлайн сайт? Кога го зареди, бе? Как бе? Гледа ли матрицата? Не съм, не човек. Не съм, не мога да намеря. Искаш ли да ти напиша едно изъкче? Не, не бе. Какво е, Замунда има, бе? Да, ма аз торенто не мога да ставим. Искаш ли да го сваля и да ти го кача някъде и да се търпиш и просто да сваля? Така може, да. Така ме не става. Аз става, аз съм прещал така игри. Аз съм теглил, да. Аз съм теглил така. Алек ми е просто. Е, Алек, нещо ли? Отбиваеш, матка! Гледа ли матрицата си, Ненчо? Не знам, не ли това говорим сега. Аз погледам, аз. Е, чекай, аз нали съм ти дал сайт, где да гледаш, това ми излезе преди на седмица. Кога бе, къде си ме дал сайт? Ей, човек, да направя така... Писна му, писна му. Да. Абе, я ще го пусна. Я бе, е. Къде ми го шерим? Чакай секунда, де. Аре, пусни ли? На плеера да го пуснеш. Пусна ли го ли? Яля. А, готово ли? Готово ли как? Застелявам всичко. Само да намерят. Хоп. И днеска, знаеш кой ме остана сам? Да караш хъп. Ловци на духа, какво път те седя? Майко, тук направо как скача от едното в другото. Много е гадно. 2021 излезла нова ловци на духа. Прето загубя. Много е странно, що не работят стендингите. Пътя, пътя. Не телефона, пътя. Тука някой загъби бил. Това се е малел, че аз по това... Малко, от начало ще малко смутам да го разбереш коста, аз се чувствам, ако говоря да...
Аз ще го разбера, че кажи бе, мъртвец. Кой е кога се запознал с него? Слушайте, ръкавички, тие някой има ли продължение? Ръкавица, аз нали съм те пускал. Напиши F33L. F33, ма те са от Англия, нали? Не, има ги на всяка лица от Англия. Бо хора ги не ми трябва. Минал се разхождаш тук из пистата. Тя колата се разхожда, аз се оставам да се прави после. Много удобни и хубави ръкавици, много хубави ръкавици. Чакай, върни, че тук изтървах работа му. Айде, да. Аз карам с такива, същите си. Само трябва да се измеря пръстите на видео. Я пръсти ти бе, чуя. Сигурно си елка. Елка, да. Чото емката не ми става елка. Ел или хикс ел? Не, аз съм с ел. Това да няма ли по значение. Смисъл. Виж кое съм мири ела, виж и къде ти. 9. Мисля тук сантиметра. 9 сантиметра на дуанта долу, тъй ли? Да, виж къде ти линия, да. Чакай, добре. Мой сел. Те видите половина почти 10 см. Даже направо се е 9,5. Ами хиксел си? Значи хиксел, ама да не са много големи. Аз в принцип се взема много. Казвам, линията трябва да измеря. 9,5 ми е. 9,6 даже. Значи хиксел. Ама аз... Моите са... Също толкова се взема мел и са ми перфектни. То зависи от модела, бе. Е, никъде. Отвори да ги видиш всички. Те има и на Валентино Росен, така отвори да ги видиш. На Валентино Росен? Няма, на Валентино Росен. Ха-ха! Валентино Росен. Видиш ми. Ти на лицето бяха много такова обаче. На Джейми Бромбаум, не видим? Край е по-скъпи, не знаеш ли съм? Аз мога за сини. Това е солд аут, бе. А то е солд аут всичко, като няма ръкавици. Абе, не е червените. Само червените са стане, бая работа. Не, то всичко е солд аут, кажи. Не, бе, червени ги ще има. Сел. Ей ти е такова. Да. Разбира се, сайт и повър. Аз съм много лен. Аз моите се е такива. Чувате ли се добре? Аз тук има червени, ама сега ще карам сина. Ти е сина. Мувикът са 9,5 и си на елка, тъй ли? Хиксел. Ама не, ти на хиксел ли си или си на елка? На ел, мой цел. Ама колко ти е таковете? Не те не мерил. Аз предния път си бях взел... Айде да се мериш да видим да не поръчам... Предния път си бях взел хиксел, тук мерих. Имам някаква пръска да ги таковам емка. На мен не ми имам ръката, аз понеже знам като работя с тези ръкавици, че се вземем десятка. Десятка.
То не е значило... Те са големи, а пък девятката са ми леко не стягат, ама са ми добре. Най-ли да ви нещо да съм мир? Вице, какво направя? Виж. С то са заигра отпредалеко. Да, да. Татко влезна в стаята и си намалих просто. А, ага. Бойче! Чуеш ма? Размина ли? Да. Моето даже е 10 сантиметра. А, и с селка. Ми да, защото тя се отпуска после, тя стяга, ама с такова ръкавица. Аз предния път си бях взел по-големи и ми се отпусна едно реда да пиши за хелпица. Що така, бе? Що бърза излиза от бокса? Защо бърза, бе? Айде, не питаш. Влиза, бе. Те не куми, влиза. Ами, ако свърши сесията? Мери ли ви рулетка? Нали така, 10 ми там на мене ръката. Колко ти? 10? 10, да. 10, а пръстите колко са ти дълги? Да, да знам. Вземи средния пръст просто, колко е дълъг. Давай средния, я кажи средния колко е. Средния... среден? Че трябва моя пак да ставам. Ех, къв човек си мук. Я пусни ти един сетъп, бе, приятелчета. То как става? А, чакай, аз знам, сега се че справи човек. Чийцето е в... джаза. Е, че аз... съм изгорил храната. Докато се гледаме тук. Храната е ясна, тя ми... ех, тамам. Загрях. Миро, ти ли гледаш стрима? 9,34 см. Колко, значи елка. Елка са тя теле? Yeah. А, Миро? Миро не. То, бочи. А пък аз ръката ми е широка на мене, тук там точно се мери 10. Добре, добре, това ми е важно, защото, нали ти казвам, поръчах си и сега предния път ми дойдоха и са ми малки. Смотрите на пелки, колко ще се греете? Не, ще четвърта на трета, ще тя на опишчета, опишчета. Някакъв отзаде ще го пускаме ли? Их как, ма гледай как ма удари то, гледай го, е то не е добре. Какво става, какви са тия хора тук, бе? Изнерви се, вече. Чакай, лати пак в бокса, айто е Бойко влязал. Та врат на една обиколка да видя какво става. То, та са рали отсечка. Не, дейца, аз ти ще ти идваш. Мале. Значи тук мамата си джаз. Чакай, че изтървах всичко. Ехе, те пак един след друг. Пусвам то с релати. Пицето минава. Е, мога се излезем тук, бе.
някъде не е 60. Айде, момчета, гац! Ясно. Таз, писта, писа ти 3 секунди деца върти. Тя е много късичка, бе. Не, късичка на хубава. Ей, те тук са отрага. Страшна ръджика, ебания, това не мога да... Заобщо не мога фана тези завои, те са всичко е някакво специфично да се ебе майката. Айде, се минава. Приятна роли отсечка е това. Нали? И аз така смятам. Де са Райчев, Марков, няма никой са. Е, усе бяха тук. Кой е? Аз съм тук от 2 часа, няма никой, не знае до сега. Дали мога да изпревариш някой на тази писта, че ми е много интересно? Предполагам доста хора. Добре, добре, добре. Страшно такова е това. Харесва ме. Отивам обаче да сложа на децата хапнат и идвам да продължаваме газещата. Добре, ва. Добре, човек. Мирослав, че де отидеш? Ту се е митнал. Юлиан, ти ли гледаш стрима? Ами да, що... Върви ли нормално?
Ами, преди малко вървиш, ще стана в чай да плюм на пак, че бях спрял. И вървиш с много хубаво качество. Да, вървиш си добре пак. Ма звук не чувам, защото съм го намалил да ни говоря по трепетка. Не, звук трябва да има. Не, той имаше, ама аз съм го спрял, защото това чувам по два пъти. Първо казвам, тук да се отиде там. И на големия екран, както съм из... Все едно моя фал виждам по стъп. Е, не виждам всичкото, защото не виждам всичкото. Ама волана, всичкото ми, както се виждам. Що си тури волана? Вчера нямаше волана. Е, заради стрима. Това аз не го виждам, че той даш борда, моите ръце, те са на едно. Или? О! А, да. А кой първи е? По време дал първи. Ма значи на мидра борда право да изтресам ще. 47 или е едно е дал първи. Колкото му взе, защото аз виждам само това, ще ми стори, че... Ами, не работи, защото съм го служил, а не че ще е дръгна. 47 е ти. Не, ти гледам стрима, е обе. Не си го тръгал правилно. Сигурно. Къде? Има линк, бе, в говорилнята. Има линк в говорилнята. Не си го тръгал правилно. Ма правилно, а не че ще е дръгна. Трябва да се поиграме с това. С Рейслав, защото отдеме го... Не, аз ще казвам защо не е правилно, защото... ти по принцип на надписите ти излизат вдясно ли на тебе? Кои надписи? Аз горе вдясно служил такова релатив. Да, а твой надпис, който е на черни флагови, кой се е включил в траците, къде излизат? Не ги виждате тях. Аз виждам половината. А, не са и под огледалото. А, тя? Ама, като и ти половината. Тега са от огледалото. Там на те не ти трябва да ги виждаш тия работа. Защо? Се проте да ги виждаш. Не бе, защо стои така изместно спечено? Защото аз ги виждам там са ми добре. Трябва да го аз ги виждам целите. Е, даре ти не виждам половината. Просто е, просто е в една страна от тебе. От... Не дашборда, посредствам дашборда, ами изместно. Да, ами така ми е удобно, че. Аз моите са на таблото централно. И то с релатив. Както ме удобно на човек, бе. Ти защо си не си при СОБИЕС, а не при Рейслаб? Рейс, кубежда. При СОБИЕС, ама Рейслаб се го ползва 6 тия. Е, че дори си и другото при СОБИЕС. Не, служил съм го, ама не трещая тръгне, това ти казвам. Тръгвай бе, на мен три ми вървят едно време. Не, няма, аз съм служил още едно долу, дясно трябва да го показва и него по принцип. Не. По бортомерите и тия работи. Не, нищо не показва. Долу в дясно, ама ти зависи къде си го сложил в дясно. На, на стрима долу в дясно. Няма. Ти дал ли си му същия начин? Дал си. Това... 1900 и колко на и колко си. И да го наместиш в екрана. Това бе всичко, то се намества от някога, бе. Просто не работа. Той това не съм го нагласвал, то си е там след това. От едно време, да. А де е бойчето? Тук съм. Крайни на кое цап. Място си там? А? На кое място, защото виждам само Васил. А, не, нито я само бил би колко вратнах три. Чувам да сложим лицата да хапнат и идвам. Айде, Обле, покажи сега как се изпреварва. Как се изпреварва сега, айде покажи. Първи да припадна. Не се изпреварва. Майко... Показах как не се изпреварва, не как се изпреварва. Да, но не знам, що не е пусвато. Е как, той влезе бърза обиколка, как да те пусна? Не бе, това що не е пуснато. Да. No.
Да не си го спрял там от ученицето долу. Не, в интерес на истината си мисля, че не си го спрял от ученицето. Би се стелна. Лед, тълната. Не знам ли че? Те от твой... Ви ще това работи. Това нещо не знам, че не бъдете. А, чакавай, стендинга работила, горе в ляво е стендинга. Има ли го на стрима? Има го, горе в ляво. Що не видиш, да, че го нема? Ето го горе. Отговори си дясно за те. Ама и в дясно е релатива, ами над само едно не работи. Е, не ми работи, да ви... само е това не ми работи, адванс панела. Защо не знам? Ти беше ли го? Ча пром пак да го пустим. Така, контролица. Ма той е това адванс панел, той е майната му, не в смисъл. Контроли, бе. Да. Не, аз си не видим, чук. Той трябва да е там да видиш. Все едно е подскок. Другото, нали работи? А. Само знаеш какво не си направил, не съм сменил хаштага на играта му. Не, аз не съм служил. А я че хули работи стрима? Да! Че аз пуснем? А, добре, а защото не знаех, че това... Тъп, че... Ама то... Това дет си не съм го пуснал, то се вижда от таблото на колата. А, виж, когато съм попадал. Аз за друго излезнах, не си го пуснах. Криво ще видам. Радио чек. Спонсор радио чек. Кво не беше направил? Сега ти само включи. Горе в ляво, нали ти показва това, бе, резултатите? Да, в дясно е релатива. Да. Само едно нещо не показва, но това не е важно. Пет часа осем. Пет часа осем, да. Исма Крумович. Добро утро. Как е, младеж? Ста. Оста, добре. Fastest lap for Sanchez, 50.0. Млади ура. The guy on your left. You are clear on the left. А, бе, до теб съм, бе. А, де бе и шампиончетата, да е. Къде това олигофрен, бе човек? Къде карта? Къв стрим? А, сигурно ефективно се си стрим, да. Ютуб ли къде е това стрим? Ютуб, че да. Стрима ли насякъде? Ютуб, Twitch, кой е във Facebook? Освен Ютуб. Аз Facebook, само YouTube стримам, защото ще си оставам. Да, си оставя вечно. А не, Мирката ги сваля след това. Кой е момент? Ара, здраве, да го е. Здраве. Честит имен ден. О, Милен. Милен е честит имен ден. Ма ти имаш очи така.
да се върнеш. След всичко, което направи. След всички да тази педерести в твоя страна. Айде, почнем за пак. Абе, тано кариди, къде ви избухна. На малатичките кариди. Нали баска да карат? Вацето баска да... Той ли го е закарал до каридите? Да. Му е взел двоен. Със сфери бота. The guy behind is just done 47.4. Ей, какво лошо има? Нищо е, не знаеш. Той има да му дава кола, как ни перели да му плати. Новите 20 лева, бум, банкнота от 50 лева. Те, бе. Но то не е лъжа. Мания. Това как върват нещата? Будете биткоина среда си. О, oh, yeah! Къде си, бе? Къде то стрим? Видео на Велева? Не, бе, говорил няма, говорил няма. Is there some papagals here? Yes. P5, good lap. That's your quickest so far. That puts you 0.7 off the leader's pace. Не. Okay, Chris, we need to watch this track limit. А маля, ама той е кноковият със скъпа. Ага. Майко. Тук е много тежко положение, той е готвено, нали? Да. The leader has just done a 48.1. Дрифт. Упой ръчен, че? Аз като те гледам нещо ти... направо на 100-100, 0 диференциал. Не, винаги човек. Пак да пък е гадаваш деца. Бе, човек, гледа ти, бро. Та са тук в групата. Track limits, this lap will be deleted. Не, нищо. Ма вчера, братле, стрима с дрифтовете, дето вече, с Виктор. 150 гледа. The leader's just done a 46.9. Ох, тук как перфектно го взе. Не е перфектно, далече, да отгрявам тук това. Гледа, говори, разсейва се. То са хай да прави една бърза обиколка, трябва 5-10 трябва да свали, жади. То нищо, на 40 секунди, 5-10 и коси. Е, нищо. Айде, бъди безгрешен малко, бъде. Безгрешна си. А той е повече, той е вътре. We need to watch the track limits. Това ще се обърне тук на първия завой. А, ето го Васет, бе. Пред мене. А, Васил Жеков. Аз мисля, че е Ласкот. А, Ласкота, бе. Кара такси. Те, какво с Бойко мютнати ли са? Не, бе, Бойко... Лизам, лизам, няма какво. Концентрацията. Без да искам, извинявай. Не, а моя е грешката, отворих много. Ти пък къде знаеш, по-моя стал. Не, нали сме са отборници, бе, ти кой си? Ей, изнежена работа, ти къде. Един сезон, ме нема и... Тя бъди джендър и парни да си взема позицията. Каква позиция ще бъдеш там? Ела тук е на Хауни Гърън. Ама Ублев, Удрия, Ублев, мапска, това от първи сезон е останало, бе. А за ремонта на колата ми Ублев ще го платим. Няма пари, Ублев. Аз взема се, завърна са от тази втора половина на шампионата, че нещо. Време е да се отсервират някои хора, защото... Не може да се завърнеш. Ами, не мое. Кой ти каза? Милен отпада веднага от картинката. Обаче съм си...
Samsung си... Samsung си рейсинг. Watch the track limits, please Chris. I need to slow down to give back the time gained. То с първи завоя, преди колко го взимаш го катери, сега не го катери. Ей, сега, сега, там го толкова. Разсето се разсея. Аз. Бяри, давай. Чакай, най ще нормализираме. И сега, чакай, врътна на таврика. Две стезания по един час, смятам, че съм достатъчно. Ти да влезнеш във форма, а не? А, не, да респектирам шампионата. Да, мога да си оправя точките в генералното. Наказателно. Ще има салзи супори, салзи супори. P5. The guy behind has just done a 47.4. Car on your left. He's still there. Clear left. Grab me go pack. Car on your left side. Clear left. Grab me go pack. Не, това нетко, аз снимам даже и такова. Да, бе. Това не е наистина, разреш. Не, това верно. Верно беше не такова, защото нямам контакт верно никакъв. Ай, кой доказа и после, че не имаш дъщеря. Да. Сестра, братчетка. Нема, ти си влезнал, това е. Еми... Не откъде? Как може така порта да се остави? Ева, вълчо изяваш. Не за ясно. Е, какво чакаш? Най, ти учи. Пускай стрим даже. Скрил съм се. От кое, да пиеш? Не, монтьор, бе. Монтира, демонтира. Боядисо. Търка. Празно. Пълни празно, не търка. Е, тук е така само правиш. Па, това е истина, се пенска, че е много яко. Държава на две ръце, момче. Това е без ръце, скара това голана, ме. Жорк, къде е? Да, и мен де. Track limits. Кой Жорк? Ти двама. Атанасов. Да, и мен де, да, и мен де. Що ба? Иска да го разпита, какво става. А. Е, качува снимки, младежа. Те снимките не говорят в моите момче. Намали малко. На звука да стримва, ама черен е прям стримва. Той още не е почнал стримва си. А звуката... Ма интересно ли как ние почнаме като пред го гледат. Леле, и си къв клип съм ти намерил. Ще паднеш бе. Wow. Ама той е в група, дет със сигурност не си. Ще издържа. Даже ще го сейва. Тук не се скочи на криво да бе. Ей, 4, 6 и 8, тос. Човек, той от половин час е стои време, ти само се въртиш тук 5 и даже вече стана. Ама то мога да е с квалификационен сет. Ай, служи някакъв комплекационен сетъп, бе. Няма. Ма така си ги джона, бе. Ма виж го само грешин, направи една чиста обиколка. А, то... Не виж челес. Облях мачка, облях какво беше там. Е, 43 обиколки е направил си един гумит и пуска. А, стига го по 20 пъти бе за полза. Mind these track limits, please, Chris.
Положението е много трудно, как да ви кажа. Ти така го караш като раликрос кола. Ай, те майтапи им се струва, ама... То там на диванчето е много лесно. Много е лесно на диванчето. Отстрани е най-лесно. Че как най-лесно е, разбира. Такива шампиончета като те. Много ясно шампиончета. Ще биете в гърдите после. Шампиончета съм, е вика, ти може да станете шампиончета, аз какво съм да... Track limits, they'll invalidate this lap. Първият завой трябва го сечеш много повече яйце. Той до вчера тъй си го взимаш и днес какво му стана, не знам. Трябва да влезеш и да се дигне цялата кола и да се обърна. Все едно не си видал. Да, не ни представам. Да. Земя, въздух, земя, въздух, да. Вие се смеете, ама. Ай, сега го атакувам на пора. Ай, давай, ай, ай. Хайде, атакуваш ли? Атакуваш ли? А? Атакуваш ли, викам, атакуваш ли? Okay, Chris, we need to watch the track limits. You'll need to slow down if you don't want a penalty. Давай направим шикарно. Видя ли? Видя ли, че е по-бързо? Ще го показвам сетъпа, ще го бъдам. Еми, като ти е грешен сетъпа, така е. Цъкни RB2. Преда. Зен, тя си пусна да съм филм да зепам. Беше най-добре. Да взема и аз да направя нещо по въпроса. Track's clear. Push, push, push. Там груд смъкна нас. Гол, гол, облед. Зор да кара на едно АРБ, а? Що е това професионалист? Шампионче. Бракувах я. А, бе, облев. Бракувах я. The pit exit is clear. Push now. Чакай, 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 поне да... Да ти давам зор отзади, айде. Штука удари ви тека, човек. Чак маслото фръкна! Това като на ротаксите. Ма видя ли само и там... Тръгна на обратно. Това е сега като свали това. Горивото и... Много нелепна колана. Еми то, нали... Отпред ти е резервуар или са бъркава? Да. Там. Ай, отива маска, ще не съм си. Тръгнали? Да. Е. Колко бързо го изгледа. Ооо, тук ще беше препарирана едно пилотче. Тия дейте се пречат, бе. А, махни ме, само аматьори, човек не мога да там. И е, че пълна сесия, само 3 човека. Е, тя беше карат... пълна, ама да беше на състезанието. Тя е сигурно остава малко до края. Опа, трети съм, четвърти съм. А. Ма ние виждаме втори съм. That was your quickest lap in this session. That lap was a 47.9. Кога гледа, бе, бе, бе? Облев. Облев е гледа, гледа, анализира, анализира. Ще я анализира. Okay, Chris, we estimate you've got 5 minutes of fuel remaining. Анализира.
плечо не засяга. О, мисля да прави, че това си прави. Че си бил анализира. Разбрах аз. Анализира. Кво е бил? Анализира. Май по-добре ги разбираш, бе. Може би съм те анализирал. Не мисля. Не си ми интересен. Не мисля. Съжалявам, но му прилича сексуално. Не почнеш да му прилича, ще това обадя, не са представя. Off the pace. You've just done a 47.9. That's half fuel. You've used half your fuel. Watch the track limits, please, Chris. You'll need to give back the time gained. Къде помага? Ай, пак ли се загъби, бе? Беше препариран. И големите рейсове накрая в стената. Е много ясно, шампион. По-добре бавно, бавно, ама яваш, яваш. Ама то бавно, бавно и яваш, а се едно и чучо. Яваш, яваш, бавно, бавно ли бе? Да. Абсолютно. А? Повечето изгори манджите, май. Не знам повечето изгори манджите, ама чай го спрем този стрим, защото батко ви ще ходи, не? Е, уст...